Жени, които сами предложиха брак на половинките си. Кристин Бел. През юни 2013 Кристин Бел използва Twitter, за да предложи на партньора си Дакс Шепард. Актьорът се съгласява, а днес те имат две деца. Бритни Спиърс. Певицата предлага на тогавашния си приятел Кевин Федерлайн през 2004 по време на полет. Първоначално бившият танцор отказал, тъй като към този момент не е мислил да й предлага. Въпреки това той се съгласява. Бракът им продължи 3 години, а най-хубавото, което излезе от него, двамата им сина. Пинк. През 2005 певицата предлага на мотоциклетиста Кари Харт по време на състезание. Тогава тя се е появила на трибуната с плакат, на който е пишело: «Ще се ожениш ли за мен?» А след това го е сменила с «Не се шегувам». Хали Бери. Актрисата предложи на бившият бейсболист Дейвид Джастис 6 месеца след началото на връзката им. Венчават се на Нова година през 1993, но се развеждат през 1997. Дженифър Хъдсън. Дейвид Отунга предлага на певицата на рождения ден през 2009, но на неговия рожден ден тя също решава да му предложи с 5 каратов годежен пръстен. За съжаление, двамата се разделиха през 2017, като дори Хъдсън поиска ограничителна заповед.